Точно. Това е най-голямото постижение на едно рали да завърши безаварийно и да създаде добри, приятни емоции на зрителите. В тази годишното 19-то международно рали Сосер Сливен с коефициент 10 взеха участие 42 екипажа. С номер 1 на старта Крум Дончев и Румен Манолов с Peugeot 306, временният водач в генералното класиране. С каква нагласа стартира, ще разберем от самия него. Темпото се определя според ситуацията. Като тръгнем, ще преценим. Сериозна конкуренция, струва ми се. Да, наистина има доста добри автомобили. Надяваме се да стане едно наистина прекрасно състезание. След Дончев през рампата преминаха Тихомир Златков и Констанца Томова. Какви са техните очаквания за състезанието? Очаквам добро представяне. Аз предишните кръгове ги изпуснах. Имах проблеми. Надявам се този път да няма проблеми, въпреки се очертава и времето така да бъде доста горещо, а и конкуренцията е доста корава. Другия фаворит за първото място е екипажа Илия Царски Лазар Тевекелов с Ford Escort VRC. Всички тук са с идеи за добро представяне и моето ще бъде добро, ако евентуално нямам някакви проблеми с автомобила. Оправихте ли го да не се тровиш в тази кола с тия изпарения бензинови? Това вече е оправено, дори от механиците ме така юркат от време на време, вече миришало на пролет. Наистина колата сменихме резервара, всички оплътнения и всичко наред. В Сливен пристигнаха и 10 чуждестранни екипажа. В група N се очакваше голяма борба, имайки предвид конкуренцията. Радвам се, че има такава конкуренция. Затова съм дошъл да стартирам, тъй като иначе имам изключително много ангажименти тази година в фирмата си. Беше доста трудно, дори пропуснах Рали Хеброс, но след като разбрах какво е участието в мен, твърдо реших да премерим сили. Какво вълнува Георги Гераджиев младши, тази годишният дебютант в световния рали шампионат преди старта на Сливенското рали? Колата наистина дойде доста късно, всъщност едната от двете ни дойде тази, която бяхме планирали да стартираме с автомобил, който карах на Рали Германия. Просто все още някъде на път и в крайна сметка ще стартираме с автомобил, с който карахме на Рали България. Сериозна конкуренция, групен. Да, сериозна конкуренция. 7 Mitsubishi. Това няма никакво значение за нас. Аз знам кой колко може. В крайна сметка тук лидер е според мен Иван Маринов, но и Ради не е въобще зад него. Надявам се и ние да бъдем близко до тях. За другите нищо не мога да кажа, защото не ги познавам чак толкова добре. Но в крайна сметка домакините трябва да имат преимущество. Радослав Козлеков, водач във временното класиране преди Сосер Сливен. Какви са неговите очаквания? За съжаление на Рали Хеброс не можах да затвърда това водачество в група N и се налага тук пак при много голяма конкуренция да се борим за второто място. Yeah.
През първия състезателен етап екипажите трябваше да преминат 8 скоростни отсечки с обща дължина 119 км. На специален етап 1 българка най-бърз бе Крум Дончев с време 12 минути и 48 секунди. Той започна да трупа преднина пред конкурентите си от самото начало. Екипажът Тихомир Златков, Констанца Томова с Форд Ескорт Косуърт стартираха с голями надежди за добро представяне. На Рали България и Рали Хебрус нямаха късмет и не можаха да стигнат до финала. В първата скоростна отсечка българка те изостанаха на 33 секунди от водача Дончев. Илия Царски и Лазар Тевекелов с Форд Ескорт ВРЦ стартираха трети и дадоха време 13 минути и 3 секунди за отсечката. Царски не е печелил рали от 1996 година. Международното участие оглавяваше турският екипаж Еминали Сипахи и Арас Дингер с Mitsubishi Lancer. Голямата битка в група N започна от старта. Иван Маринов с Mitsubishi Lancer поведе след първата скоростна отсечка на Радослав Козляков с 2 секунди. Козляков тази година се завърна по родните трасета след едногодишна пауза. Това обаче не му попречи да поведе във временното класиране в група N. Георги Гераджиев и Никола Попов запълваха конкурентната картина в тройката на група N. Екипажа участва тази година в световният рали шампионат. Два екипажа дебютираха в тазгодишното издание на Рали Сосер Сливен. Георги Белчев, Александър Благоев с Рено Клио Уилям и Георги Танев, Светлозар Константино с Рено Клио Спорт. За Белчев това е трето рали през тази година. Този екипаж е най-младият взел участие в това състезание. Танев участва за втори път в това рали. Миналата година той се пусна като форлойфер. Един от претендентите за челното класиране, унгарският екипаж Иштван Хуберт, Шондор Наги с Форд Ескорт РС Косуърт, катастрофираха на специален етап българка. Според навигатора, на един ляв завой, още в самото начало на ралито, блокирали предните колела и колата излетяла от трасето, след което се е преобърнала няколко пъти. Двамата състезатели са без контузии и нямат опасност за живота. На специален етап качулка, движещия се на 6-та позиция Георги Гераджиев младши с Mitsubishi Lancer получи повреда в скоростната кутия. В последвалият след този етап сервизен парк, механиците на Гераджиев трябваше да сменят цялата скоростна кутия. Те се справиха за 40 минути и така екипажа закъсня с 20 за старта на петата скоростна отсечка Молова гора. Въпреки това стартираха и дадоха пето време, но бяха дисквалифицирани. Причината е, че правилникът позволява най-много 15 минути закъснение между две контроли, а пловдивчанинът бе направил 20.
След първият сервизен парк отпадна и Тихомир Златков. Той не можа да стартира на Молова гора поради счупване на носача. Екипажът Златков-Томова тази година нямат завършено състезание от републиканският рали шампионат. След отпадането на двамата водещи екипажи, на пета позиция във временното класиране излезна Георги Янакиев младши с Citroen, а на шесто място италянецът Паскуале Чиленто с Mitsubishi Lancer Evo 7. До първият сервизен парк отпаднаха 6 екипажа, но борбата за останалите продължаваше. След първите 4 отсечки, добър аванс. Да, наистина, но никога не е достатъчно. Защото една гума... На четвъртата на финала на последния ряв завой тръгна много страшно надясно. Там, където влезе вътре в банкета. Всички направиха така, прочим. Не ни се стори, но спомням, че така е трябвало да стане. И сега, от тук до края? Не знам, тепърва започва състезанието. Не искам да кажа нищо. Се чувствам в свои води. Трасетата са ми много добре познати, което ми дава едно така вътрешно спокойствие. Психическото уравновесяване на един пилот по време на състезанието е много важен момент. Немалко са случаите, когато това е основна причина да се напусне трасето или да не могат да се дават резултати, ако самият състезател така не се чувства максимално добре. Мисля, че ако автомобилът не ни изневери, просто няма да имаме проблеми. За съжаление нещо днеска, т.е. в момента последните две отсечки някакви проблеми ни дава. Да видим дали ще мога да ги отстраним. При положение, че ги няма турските пилоти с фиатите, мисля, че ти е по-леко. По-леко, но в същото време не мога да видя до какво държе съм стигнал, ако ги няма тях. Все пак те са ни страшно много опитни пилоти и от тях човек може да се учи много добре. В края на деня безапелационният лидер Крум Дончев бе застигнат от проблеми. На специален етап 7 бяла спука гума и загуби доста време. Това намали преднимата му с вторият във временното класиране Илия Царски. На следващият етап Карандила, последният за деня, Дончев допусна грешка, която го измести на четвърто място в генералното класиране. Той се завъртя и излезна от пътя. Благодарение на публиката успя да се върне обратно на трасето. Thank you.